ползата от данните. Социална политика. Безработица. С развитието на технологиите, данните стават все по-достъпни, но и трудни за обработка и разбиране. Заобиколени сме от огромно количество информация, която трудно се улавя, съхранява и анализира по традиционен начин. А информацията е полезна до там, докъдето можем да я разберем и използваме. Терабитове данни, които остават неупотребени, са товар, но когато бъдат правилно обработени, те се превръщат в ценен ресурс. Суровите данни често са неясни за хората. И тук е мястото на визуализацията. Тя взема суровите данни и ги трансформира в разнообразни видове графики, които обясняват числата. Числата могат да ни покажат тенденции, нови модели и да ни помогнат да осмислим информацията. Визуалното им представяне придава цел на суровите данни и помага да се вземат решения, да се упражнява контрол, да се прогнозира. Ако вашата област е социалната политика, какво показват данните? Новорегистрираните безработни вследствие на пандемията от коронавируса през април 2020 година са над 4 пъти повече от среднорегистрираните през предходни години. Разпределението по икономически сектори показва, че трите най-силно засегнати сектора са хуманно здравеопазване и социална работа, увеличение от 16,48 пъти, хотелиерство и ресторантьорство, увеличение от 13,47 пъти, култура, спорт и развлечения, увеличение от 10,62 пъти.